Добър вечер, приятелю млад, добър вечер, другарю, добре дошъл в нашия град, добре дошъл в България. Вземи в този хубав ден една българска роза от мен, нека тя да ти разкаже ароматния си глас за Балкана, за морето и за всички нас, всички нас. И когато, приятелю млад, и когато, другарю, си тръгнеш ти от нашия град, си тръгнеш ти от България. Вземи в коня хубав ден една българска роза от мен, нека тя да ти напомня с ароматния си глас за Балкана, за морето. Всички нас, всички нас. Не забравяй. Айде. Ще пробваме една импровизация. Просто защото тук няма къде за тук. Посолството му е забранено да участва с каквото и да било. Като издействаха пак двора, за да сме на българска територия, пак добре. Сега ще видим, това отдавна му търся възможност да го пробвам на толкова голямо пространство, да се чуят. Чувате ли го всички? Стара планина.
всеки един българин зависи нашето бъдеще. Сега какво искам да кажа? До сега си мълчах. Резултатът е ясен. Ограбиха на ние. Над милион българи сме в чужбина. Тук стоим. По-големия процент иска да се върне вкъщи. Не може. По икономически причини. Всички ги знаете. От всеки един българин в България и извън България зависи бъдещето на България. Не съм съгласен, че от нас не зависи. Зависи много. Затова сме тук да поддържаме хората в България, защото ако не излиза народа, не протестира за всичките тия ограбвания и продължаваща бедност в страната, няма да се оправим. Примерът е Гърция. Колкото изледа са, минималната им заплата е по-голяма, отколкото при нас. Ще падне, що? Близо 600 евро. Да. Не трябва да мълчим, не трябва. Ако мълчим, всичко ще затъваме и ще продължаваме надолу. Това е моето мнение, не зная вашето. Затова аз съм тук, защото трябва да сме тук. Ако не сме тук, тук ще се останем. И в Ирландия, в Англия, в Франция, там ще се останем. Тук ще ни сгният кокали. Това е истината. Да, изпращаме пари. Да, обаче те потъват. Те потъват. Те са уложението. Храни политици. Сега, друго, което искам да кажа. Политици е имало. Политици и ще има винаги. Сега не е въпроса в това. Не е проблема в това. Проблема е, че няма контрол на тези политици. Който да дойде на власт, ще краде. Гаранция 100%. Аз отида, гарантирам, и аз ще крада. Защо? Защото който има приемственост, който дойде на власт, той краде. Защото няма никаква сметка, нито от народа, нито от институции. Ако и вече сме до такова положение, че народа изглежда за да държи сметка на политиците. И трябва да държи всеки един ден. Ако не държим сметка, тук ще се останем. България все повече затъва. Това е истината. Затова сме тук да протестираме. Затова трябва да протестираме. И който мисли, че няма значение, по-хубаво се изгубил време. Друго? Най-важното е, че българския народ го унищожават с глад. Това е най-големия проблем за това всички. Защото позволяваме да унищожават. По-лошо от гладен народ няма. Той няма какво да губи. Така е. Трябва да се спре глада на българския народ. То няма да стане веднага, защото с вълшебна пръчка не ще става. Да, може да участвали за някакви... Какво че трябва да те не знаят толкова неща, колкото не знаят. Тук още нещо да вземам сега изразно. Разбира се, от училище, седи на компютъра, това е За ревизионна тази подпис ще ми отиде подписа. Дали някой ще го дори една частица. Ето го нашето пак българско мислене. Съмняваме във всичко и във всеки. Докато ние не промениме нашето мислене, докато не почнем от някъде, ние винаги ще сме на това ниво, на което сме в момента. И никога няма да направим нищо, както за себе си, така и за нашата държава. Разберете, ние сме дошли тук, всеки по различни причини, обединени от една единствена причина, че нашата мила държава просто ни прогони. Нашата мила държава ни прогони. Да, да се изхранваме, точно така е. Да се промени мисленето. Ама защото, като стоим, ти казваш, тези пари са за България, тези пари са за домати и краставици, и за хладилника, и за тока, и за застраховката, и стоиш вкъщи пак. И знаете ли, ние сме, може би, непряките хора, които поддържаме системата в България с нашите пари. Защото ние не спряхме да изпращаме пари, защото ни е жал за нашите майки, бащи, деца и така нататък. А какво щеше да стане, ако ние
бяхме купили на всичките наши семейства, роднини по един билет и ги бяхме докарали тука. И последния да изгаси осветлението на Евгара. Това трябваше да стане, може би. Когато идеха в Писание, искам тя да го попитат къде беше ти, когато всичко това ставаше и взе някаква инициатива за това да правим и надявам се, че ще сте съгласни. Аз няма да спра да се боря за България и да я забравя. Който ме е страх да се тръгва, за да спи в дом. Не, няма къде. Всичкото цени всичко българско. Лятото бях в България, борих се да му изкарам двойно подданство, да си има и българско подданство. И съм горда, че той знае българското знаме и постоянно като чуя химна на България и казва: мамо, това е твоята музика. Браво! Браво! Не искам жена да се оправи в България. Да стана бедна. Разбираме за какво? За ниски цени на тока и високи заплати. Дойдахме за една година и не може да се приберем. Времето си върви, нищо не се променя. Ние тук сме добре. Хората в България не са. Ние сме част от това всичко общо. Това трябва да покажем солидарност. Събирането тук е знак на солидарност. Иван Костов, гледаме го, интервю, отиваме на избори. Иван Костов да отива в затвора. Грешки да си поемат отговорностите и да си поемат последствията на народа и възмездия. Казах, трябва да влезат там. Да, те какво правят нашите управляващи? Те казват, трябва да бъде законно, трябва да бъде това, трябва да бъде това. Те тяхните деяния, тяхните престъпни деяния са ги узаконили. Трябва да получат разобличения за деянията си. Те са направили едно престъпление. Те са узаконили престъплението. Те се слагат съдии, прокурори, всички, които са в системата, съдиите, прокурорите, всички, които са въвлечени. експертна комисия, те само изпарат. Вие си правят. И примерно, дълговете на държавата са 10 милиарда. Да се ги поделят солидарно. Станишев 10 милиарда да върне, да се освободи. Костов 10 милиарда да върне, да се освободи. Ще да се освобождава. И така, като не иска да стоят банделата. Това е затвор, възмездие, нищо друго. Ти учат! Заточение на Запад да ми е чини. Аз много щастлив и горд, че примерно българското общество и българския народ като цяло намери един общ елемент, нали, все пак българският дух е жив. Това дава някаква надежда на всички, че има шанс за промяна. Въпреки че не прави всичко възможно да се... Няма да е лесно. Няма да е лесно. Да пазим вярата. Благодаря за вниманието. Направи децата да и хората там не помолиха да ви приемем, че те също са причастни. Около 50 човека българи бяха подготвени с тази декларация, за да подпишат и те, но специално помолиха Да. Има други хора, които нямат физическата възможност да се присъединят. Благодарение на това, че е работник, който е бил в ТЕЦ Марица Изток и се е отнели правата да ползва картата, за която е плащала 22 години допълнителни вноски. Трябваше да изпратя пари, за да си плаща леглото в болницата и трябва да работя тук с съпруга си, за да може сина ми да бъде студент в България, защото обича страната си и защото колкото да не ви се вярва, иска да живее там. За това написах това. Защото имахме пълната възможност той да остане и да живее тук при нас. За нашите приятели не е тайна, че той дойде и живя 5 месеца в Ирландия. Те не си говорят баща на 100 години. И реши да се върне в България. Но за да живее в София и за да учи в София, тати и мама трябва да изпращат пари. За да може майка ми да бъде излекувана, дъщеря и трябва да плаща.